Две сърца и две души да има, няма да ти стигна, те няма да ти стигна. Колко ще трябва аз да страдам и себе си предадох, само да те имам. Две сърца и две души да има, няма да ти стигнат, няма да ти стигнат. Колко ще трябва аз да страдам и себе си предадох, само да те имам. Специален поздрав от Сорайката племе за Джамайката. Джами, специално за тебе, мудро. И за Анатолий, специално за Мариан, за Иксел, за Сисито Палката, за нашите братя от Испания, Арбар Испания. Да са живи, здрави, дето ни посрещаха тази вечер. За Кимил, специално днеска сме при Мариан на гости, обещаваме, че август месец, ако не с пари с кръв, се съберем всичките да го уважим. А пък кой не дойде, ще страда много от мене. Казваш ми, не си за мене, без дори окото да те трепа. Заради някого край те, пак съм аз виновния. Няма вече да ме питаш, как си ти, къде се скиташ. Но за моя брат специално, за него е кръстник. Искам те до мен. И за кака Роза. Няма вече да ме питаш, как си ти, къде се скиташ. Но обичам те до болка, искам те до мен пак. Две сърца и две души да има, няма да ти стигна, те няма да ти стигна. Колко ще трябва да страдам и себе си предадох, само да те имам. Две сърца и две души да има, няма да ти стигна, те няма да ти стигна. Колко ще трябва аз да страдам и себе си предадох, само да те имам. Яша ли си? Яша ли Кристиянчо? Арапим. Жив здрав, Кристиян. Нека. На здраве. Арианка, аре, брат. Добре дошли в Испания. Кажи къде сме, кой е чорбаджията в момента къщата, на кой чорбаджия сме къщата? За моя брат Мариан, дето ни посрещна тази вечер в Валедолид. Как се казваше? Добре, дали си? Генерал Шехерезада. Генерал Шехерезада. Я, брат. Генерал Шехерезада. Специално за моя брат Марианчо, който ни посрещна тази вечер. Жив и здрав да си, Господ. Много здраве, късмет, щастие, семейно да ти дава. За моя брат Джамайката. За Негара. Томи. И най-вече за нашия брат Томи Негара. Тора Виеха. Много поздрави преди ти на Като искаш вече аз да страдам и себе си предадох, само да те имам. Две сърца и две души да има, няма да ти стигнат, те няма да ти стигнат. Колко ще трябва аз да страдам и себе си предадох, само да те имам. Де е Сорайката? Откъде? Си я го спеват.